Сега Криси Газиева ще ни покаже още една от нейните истински и вдъхновяващи истории. Криси! Той набра популярност през 2017 година, когато спечели първо място в музикалния конкурс Евровизия. Португалският певец Салвадор Собрал стана победител с песента «Любов за двама». А неделима част от неговата история тогава беше и влошеното му здравословно състояние. Той се нуждаеше от трансплантация на сърце. 5 години по-късно той е все така известен, а съвсем скоро ще го видим и в България на джаз-фестивала в Банско, който ще се проведе от 6 до 13 август. Казвам, добре дошъл на Салвадор Собрал. How are you? Как си? Много добре. Върнахме се от Испания вчера, имахме концерти в Барселона. Беше 45 градуса и сега тук в Лисабон е една идея по-свежо, бих казал. До вечера имаме концерти тук. Имаш концерти почти всяка вечер. Да, юли е добър месец. Но не само юли, а и август, защото, доколкото зная, ще посетиш България много скоро. В средата на август. Разкажи ни повече за това посещение. Да, много е интересна историята с България, защото никога не сме били там с групата ми. Но когато пуснахме първата песен от новия ми албум, песента се казва «Кръв от моята кръв», тя излезе през март 2021. И седмица по-късно получих съобщение от Spotify, което гласеше: «Ето тук може да проверите къде новият ви сингъл е най-слушан в света». И разбира се, очаквах, че Лисабон ще е първият град, но после мислех, че ще са Порто, Барселона, Мадрид, тъй като пея много и в Испания. Но когато отворих класацията и видях на първо място Лисабон, а на второ място София. И си казах, ето това вече е наистина интересно. Никога не съм бил в България, а хората там слушат музиката ми. Това е страхотно. Доколкото зная, си бил студент в специалност психология, но в един момент сменяш с музиката. Кога беше повратната точка, когато реши, че музиката е твоят път в живота? Още откакто бях дете, винаги съм пял. В училище винаги ме избираха да пея. Имаше дете е добро в футбола, дете е добро в рисуването. Такова, което е гений по математика. Аз бях най-добрият в пеенето. Това е толкова дълга връзка с музиката, че имаше момент, в който отхвърлях тази връзка. Казвах си не. Може би трябва да правя нещо друго. Това, което най-много обичам на този свят, са хората и общуването. И мисля, че психологията помага да разбереш хората, да ги докоснеш, но също и да им помогнеш. Затова започнах да уча психология. Казах си, че не трябва да зависи от музиката, за да плащам сметките. Но след това направих Еразъм в Майорка. Учих психология, но музиката продължи да ме дърпа и да ме дърпа. Бях по барове там, наслаждавах се на музиката и спрях да посещавам лекциите. Така приключих с психологията в третата година от обучението. Щастлив ли си с избора си? Мисля, че беше неизбежно. Това е любовта ми. Любимото ми нещо в този живот е да пея. Коя всъщност е най-голямата ти награда като музикант? Най-голямата ми награда беше конкурсът Евровизия. Толкова много хора разбраха за мен. It's so amazing. So fantastic. Wow. Four, two, go! Four, two, go! Four, two, go! Няма друга такава голяма международна сцена, от която да се покажеш на света. Никой не знаеше името ми, а ден по-късно всички знаеха как се казвам. Дори и сега, когато пътувам из Европа, хората си спомнят участието ми в Евровизия. Милиони хора. И това е наградата. Обичам да пея навсякъде. Sorry.
sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender. Se o teu coração não quiser ceder, não sentir paixão. Беше ли ти трудно да се откажеш от музиката и концертите през есента на 2017 година, когато състоянието ти се влоши? Не беше лесно, но в същото време беше невъзможно да продължа. Всъщност аз се обадих на лекаря тогава. По това време ходих на турнета и в един момент усетих, че не ми стига въздух и се изморявам много лесно. Просто ми беше трудно да си поема дъх. А вечерта се изморявах дори докато си мия зъбите. И това беше тази червена лампичка, която светна. Беше алармата, която ме накара да му звънна. И той каза, че веднага трябва да ме приеме в болница. След успешната сърдечна трансплантация, зная, че лекарите са ти казали да избягваш тълпите и да живееш по-спокоен живот, но май не си послушал съвета. Имаше период след трансплантацията, в който бях податлив на вируси и затова, защото трябваше да взимаш имуносупресори. Аз още ги взимам. Така че имаше период, в който трябваше да бъда далеч от хората, от големи групи хора. Излязох от болницата през февруари, а през май имах вече голям концерт, а малки концерти имах още през март. Просто не мога да спра да правя това, което обичам. Защо нарече третия си соло албум BPM? След операцията имах нужда от 2-3 години, за да се успокоя. Имаше период, в който не можех да говоря за болестта, за сърдечната трансплантация. Не исках да говоря, не бях готов за това. Като започнах да говоря и ме стягаше гърлото, исках да заплача. А миналата година вече бях по-спокоен и открито започнах да говоря за това, да помагам на други хора, които минават през това. Да говоря за страховете, за болницата, за самата болест и започнах да пиша песни. Извадя всичко от себе си, а BPM всъщност означава удари в минута. Защото песните са моите удари в минута, моят пулс, моето сърце. В болницата тези удари в минута на сърцето ми се чуваха на монитора през цялото време. И това беше единственият музикален елемент там. По-силен ли си сега? Живееш ли на макс? Мисля, че винаги съм го живял така. Хората ме питат дали се променяш, когато минеш през подобно нещо. Но за щастие или не, човек се адаптира към всичко. Научих се да живея с болестта, а сега се научих да живея без нея и се радвам на здравето. Ето, например, всеки път, като играя футбол, се радвам, че въобще мога да го направя. Наистина е чудо. На корицата на албума ти се вижда и белегът от трансплантацията. Но защо? О, щастлив съм, че си го забелязала. Никой журналист не ме е питал това. Всъщност, никой не го беше забелязал. Благодаря ти. По време на фотосесията това се случи и беше моя идея. Аз по принцип се чувствам много странно с тялото си, защото то не е най-приятното за гледане с всички тези белези. Дори когато съм на плажа, слагам тениска, защото не се чувствам комфортно. А по време на фотосесията просто предложих да покажа белег, защото това е символ. А това някак си беше начин да преодолея това, през което мина.
Даваш емоции на хората с твоята музика, но какво ти дава музиката на теб? Тя ми дава смисъл, посока и мисия. Спомням си, когато започна пандемията и спряхме да пеем на концерти, сякаш нямах индивидуалност. Просто не бях аз. Загубих се. Много странно. Не съм себе си, когато не пея и не свиря. Мога ли да те помоля да изпееш фрагмент от песен, която ще изпълниш и на джаз фестивала в Банско? Especially for our viewers. Okay. Разбира се, искате ли на пианото? Yes, да, ако е възможно. Maybe I can do a little може би ще изпея малко от песента на Евровизия. Sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender. Wonderful. Невероятно. Thank you. Благодаря ти. Yeah, thank you. Аз ви благодаря. We are waiting for you. Очакваме те в България. Thank you. Bye. Okay, Кристина, ще се видим там.